Здравейте, приятели, и добре дошли отново в моя канал. Както виждате, в момента не съм сама, тук е и Митко, като днес ние решихме да направим едно много интересно предизвикателство, а именно Instagram последователите ни ще контролират нашата вечерна среща. Не знам точно как да го преведа на български, принципно е date night, предполагам вечерна среща да го кажем, може... Чакай аз да кажем... Добре, кажи! Мисля, че е доста интересно вие да изберете ние какво да облечем, какъв филм да гледаме, какво да хапнем. Дали да гледаме филм все дали... пак, защото ние си мислим, че ще гледаме, да, но... Все пак това ще е едно от нещата, които вие ще изберете. Да. Но мисля, че трябва да гледаме филм, защото искам да гледам филм, така че да даже знаете. Вече имаме фаворит за филм, но все пак ще ви попитаме. Но няма да издаваме повече, така че да започваме към въпроса. Почваме, разбира се, с дрехите. Тук имаме нещо малко по-елегантно, тук имаме пуловер с дънки, нищо толкова ангажиращо. Ето така изглежда сторито, 61% са гласували за по-ежедневния аутфит и сега забелязвам, че всъщност съм написала какво да обекта, което няма никаква логика, просто съм сбъркала. Сега ще пуснем стори и за намитко дрехите да видим за него какво ще решите. Тъй като днес е малко по-хладно, надявам се да изберете свитчера, защото ще умръзнете иначе, но оставям избора на вас. Този свитчер, между другото, ми го подари Гери, да, като се върна от Америка. О, и ми е много важен спомен. Така че, надявам се... Между другото е много удобен, аз също съм го носила, въпреки че е на Митко. Да, даже мисля, че в едно видео го беше... Да, в едно видео съм ти го приватизирала. Изчакаме около 5-10 минутки, тъй като не искаме да губим повече време, много се вълнуваме за цялото предизвикателство, така че се включваме отново след 5-10 минутки. Минаха около 10 минутки, откакто съм пуснала моето стори и за момента 55% са решили, че ще хода по-свободна, няма да нося тази риза, ще съм с пуловер. Време е и да съобщим на всички, че повечето са избрали свитчера, по едно време бяха 50 на 50. Първо имаше повече гласове за ризата, после за свитчера, така че вече са минали 6-7 минути и решаваме, че Митко ще ходи с свитчера. A few moments later. Ето ни, вече сме напълно готови. Благодаря. Аз съм си с пловерчето и с тези дънки. Митко си е, опс, с свитчера и сега ще ви питаме дали той да си вземе фотоапарата, за да направим вечерни снимки някъде... Навън. 95% съгласни, взимаме фотоапарата с нас и ще направим няколко вечерни снимки, а може и повече от няколко. Ние вече сме навън. Благодаря, че избрахте да си взема апарата, защото много ми се правиха снимки. Ние си хващаме таксито, а сега вие ще решите къде да отидем. Докато бяхме в таксито, ви попитах къде да отидем, на разходка или на кино. И 57% решиха, че ще отидем на кино. Yeah. След това ви попитах и кой филм да гледаме, тъй като видях, че повечето са за кино, така че мисля, че ще ходим на Роди се звезда. За сега 66% са дали за Роди се звезда. Минали са 2 минути, така че предполагам, че ще е точно този филм. Благодаря ви, супер много. Много се вълнувам, 65% са казали да гледаме Роди се звезда. Прекратяваме с тази анкета, така че ще гледаме Роди се звезда със сигурност. Хайде! Току-що излязахме от салона, също с мола вече. И филма, не според мен, беше уникален, защото сюжетната линия беше просто нещо смислено, нещо различно. Говори на български език, а не нещо... режисьорска гледна точка. Е, какво толкова сложно да смисъл, не разбираш ли всичко? Не знам, хора, но на мен беше супер тъжен този филм и наистина... Да, тя взема по-емоционално. Аз нон-стоп плаках още преди те дори да станат гаджета. Малко ще ви издам от филма, но те преди да станат гаджета, точно като забяха тази песен, която, как се казваше... Не знам песен, не помня как се казваше песента, но имаше една песен, която направо ме удари силно в емоциите, още преди да се е случило нещо и да кажем, че плаках почти през целия филм. Наистина това е уникален филм. Много се радвам, че го гледахме именно заедно, защото определено си заслужава да го гледате с любимия човек. Такива филми просто преосмислят цялата връзка, да, и така да се замислиш, че всеки един ден е важен
и че няма малък жест, който да не бъде оценен и трябва да бъде оценен. Аз наистина се сдържам в момента да не се разплача, защото знам какво е чувството, т.е. да чукаме на дърво не го знам изцяло, но преживявала съм подобно нещо, когато Митко катастрофира с автобуса и беше наистина ужасно чувство да знаеш, че си бил на косъм да загубиш този човек и че в момента той живее един втори живот, наистина за мен беше много тъжно. И точно и заради това аз ми стана супер гадно по време на филма и искам да ви кажа, че трябва да оценявате всеки един миг и всеки един жест. Ну ладно, не получи. Да не отекчаваме хората, но определено този филм отново ме накара да се замисля за живота и... Определено не е за хора със слаби сърца като моят. Така че, ако гледате Роди се звезда, напишете ми по-долу в коментарите. Също, ако вече сте го гледали, дали ви е харесал, дали не. На мен страшно много ми хареса. Сега всички ще кажа, че много се нафинирала и че реално в момента плачеш за гледания. Но аз също държа да кажа нещо по темата и това е, че просто хора наистина оценявайте всеки един, който е до вас, всеки един близък до вас човек, да. Защото не знаеш кога ще се загубиш. Наистина е така и не знаеш кога цялото това време и цялата тази любов, която си влагал в този човек, един ден може просто да изчезне от нищото за секунди. Това нещо може да промени целият живот за това. Обичате хората до вас и ги подкрепяте във всичко, което правят, защото ако реално не го правите с най-близкия си човек, то с кого да го правите? Борете се за мечтите си и ги преследвайте, защото в един момент ще усетиш, ако не го правиш това, че живот ти е бил безмислен. И обичайте, най-вече обичайте, не мразете, не дайте омраза в себе си, а напротив обичайте и давайте всичко от себе си и правете добро. Така да завършим. Да речем. Ами, ние взехме от неговия фотоапарат да си направим снимки, но честно казвам, аз след този филм, след това, което изгледах, просто не знам как да продължа това предизвикателство. Знам, че може би трябваше да е по-дълго, по-забавно, по-интересно, по-забавно, но нека да приключим до тук, защото наистина аз не искам да правя нещата без любов, защото наистина в момента нямам настроение за повече снимане. Е, това е просто един филм да ти преобърне представата и плана за нещо. Просто аз радвам, че завършваме така, защото реално, ако един човек изгледал това видео, се замисли за тия неща, които споменахме току-що, много ще се радвам, защото това, което на мен ми се е случило, не искам просто да остане така в историята. Аз искам да карам хората да се замислят и за това много често говоря с хора, които сега се запознаваме или с близки мои хора. Им напомням за това нещо и ги карам да се замислят за всичко това, което ние говорихме до сега. И дори един човек да се е замислил и да му остана това в съзнанието, аз ще се радвам, защото смятам, че това нещо ми се случи не случайно и ще се радвам. Просто да не е останало е така. Много сме големи филмари. Смеете ми се, но... Така е. Приключваме този влог. Много ви благодаря, че бяхте с нас. Надявам се всеки да изгледа от това видео и да се взел по-то от него. Така че аз ви казвам до скоро и... Бъдете щастливи и се обичате. Бъдете щастливи и се обичате. Чао!